Здравейте! В това видео ще ви покажа как да вмъкнете рекламен банер във вашия WordPress сайт. Единият вариант е да вмъкнете съдържанието точно в дадена страница или в дадена публикация. Или може този код да се покаже в страничната лента, да се води сайдбар. Целта ще използваме плагин, който се нарича Insert HTML Snippet и може да се изтегли от WordPress.org. За целта ние трябва да отидем първо трябва да инсталираме самия плагин, като търсим точно, в момента съм го инсталирал, минавате през нормалното добавяне и след това отивате в XYZ и HTML Snippets. Натискате добавяне на нов снипет, тук му давате едно заглавие, тест 2, ще напиша на английски. И тук може да използвате даден код, който ви е даден, който ще бъде се използван за реклама. Най-вероятно тук ще бъде iframe. И тук не въвеждам тези две наклонения, за да може сайтът да бъде достъпен хем в сигурен, хем в несигурен режим. Т.е. дали ще минава през криптирана връзка или не. Добре, сложили сме този iframe и можете на border 0 и даваме създаване. Това е доста техническо, но в повече случаи ще имате, някой ще ви даде този код. И имайки, всъщност беше тест 2, аз мога да копирам ето този така наречен кратък код или short код. Копирам го и мога да отида в дадената публикация или дадена страница, в която искам да го въведа. Точно този случай, както сега в момента имам страници, сега ще заредя същата страница, избирам си страница, в която да сложа дадения код и мога да го пейсна тук. Проблема с плагинчето е, че показва се в таблица, която също се копира влиза в самата памет. И за да изчезне това нещо, трябва да пробваме този начин да го пейснем кода в текстов, да използваме в текстовия режим. Ползвайки текстов редактор, това да преминем към визуалния редактор, иначе ще има разни рамки и други такива неща. И тук нека да преминем. Всъщност може да изтрием текста, казваме добре и то ще се промени правилно самия линк към тази страница, връзката към тази страница. Искам обновяване. Десен бутон, отваряме в New Tab и сега от тук ще се появи самия сайт. Де факто ние сме заредили. Този код може да бъде всичко, може да бъде някакъв текст, но също може и да бъде нещо, съдържание, което зарежда от външен сайт. Това е един от начините на включване. Може да отидем тук в джаджите. Външен вид, след това джаджи. И можем да вмъкнем така с завличане и пускане. И то тук ни пита кой от двете снипети или кодови фрагменти може да използваме. Правим запис. Тук може да ги пренареждаме. Добре, това е записано. И ще се появи от дясната страна на всяка една от страниците. Затова тук ще затворя тези странички и тук ще даме на презареждане на страницата. Тук средата си е така, както трябва да е. И ето това е самия код, който зарежда и от дясната страна на самия сайт. За повече уроци, заповядайте на go359.com. Хубав ден!